Делото срещу непълнолетният Денис Ж., който е обвинен в жестокото убийство на 53-годишен бездомник, извършено в началото на 2018 година, ще се гледа по общия ред. Казусът започна от начало, защото по него като частни обвинители са били включени и наследниците на жертвата. Според особените правила на наказателно-процесуалният кодекс обаче, при дела за престъпления, извършени от непълнолетни, не може да участват частни обвинители. Делото се води при закрити врати заради непълнолетието на обвиняемия. Според прокуратурата, 14-годишният тогава Денис, заедно с 13-годишен роднина, прибиват до смърт бездомният мъж на 20 януари 2018 година. Причината – на 16 януари, заедно с други момчета от Махалата, те се скарали с жертвата и му нанесли побой. Четири дни по-късно отиват в изоставената барака, която бездомника обитава и го прибиват до смърт. Заради тежкият си начин на живот, мъжът не е имал физическа способност да се защити. Според медицинската експертиза, той е починал в следствие на тежка черепно-мозъчна травма. Според обвинението, убийството извършено по особено мъчителен за жертвата начин, с особена жестокост и по хулигански подбуди. Заради малолетието, 13-годишният съучастник не носи наказателна отговорност, но Денис ще бъде изправен пред съда. На мястото е имало и други две деца на 13-14 години, едно от които е снимало ставащото с телефона си, но не са участвали пряко в престъплението. За такова обвинение законът предвижда от 15 до 20 години затвор, до животен затвор или до животен затвор без право на замяна. Дори да бъде признат за виновен, обаче, заради непълнолетието, обвиняемият ще получи Присъда от 3 до 10 години. Следващите заседания по случая са на 6 и 7 марта.